Сега, след като България изнася злато за чужбина, чувствате ли се по-богати и живеете ли по-добре? Не. А според вас гората, скалите, тревата, пръста и дъждът на кого са? На народа. Според вас, дали връбчетата в природата имат правителство? Не. Чуждестранните инвеститори в България помагат ли или пречат на хората? Помагат. Помагат. Можем ли да оправим една градинка, читалище или паметник без пари по европейски програми? Не ви чух? Можем ли да оправим една градинка, читалище или паметник без пари по европейски програми? Не мисля. Може да е възможно да не мисля. Гледахте ли телевизия днес? Не. Според вас на кого служат масовите медии? Служат като начин да заслепят народа и могат много лесно да ни покажат това, което те искат, вместо това, което се случва. Според вас какво променят изборите? Ами управляващите, очевидно, и начинът, по който нещата стоят в политиката. Какво ви донесе приватизацията в България? Ами не мисля, че сме запознати с този ден. Водата човешко право ли е или търговски продукт? Човешко право. Според вас имате ли в тялото си гени, които са патентовани от някоя компания? Възможно. Според вашата информация, какво ще стане с Добруджа и Тракия и местните хора, когато там започнат да дупчат за газ? Може да има промяна в духовното ниво на хората, някакси не знам как да се изразява. Може просто народа да е повлиян от това. И природата, разбира се. Според българска земя може да се купи от всеки с пари. Няма ограничение. Може и 1 милион декара да купи. Колко земя според вас вече е изкупена? Повечето. Колко земя според вас притежава най-големият земевладелец в България? Предположение. В декари? Декари. Ами 300, може би 500. 1 милион и 300 хиляди. 1 милион и 300 декара. хиляди Само декара. един притежава. А има и други такива като него. Назовете цифра. Колко според вас губи България от това, че частни фирми добиват златото и още 40 ценни метала? Не мисля, че мога да назова цифра. Около 2 милиарда долара на година. 2 милиарда долара на година. Само от металите. Колко хора според вас са болни от рак заради тези концесии? Добива на... В България? Да, това е около Панагюрище, Челопеч, Златица, Пирдоп, Кърджали. Ами ако човек има късмета да е в тези райони, те може да са заразени, но не мисля, че е повечето. Защо според вас детските учебници националните герои биват омаловажени? То в детските анимации, книги и тем подобни няма особено добри послания. Някакси е създадено просто за занимание на малките деца. Кое според вас е по-важно? Отвореният пазар и инвеститорите или интересите на народа? Интересите на народа. Благодаря ви.